хора, днес ще ви покажа как се прави здравословна пица. Подготвил съм продукти, сирене, кашкавал, испански маслини, лук и пипер. Така. Започваме с... Ние ще правим две пици. Започваме с първата пица. И лютеница. Първо слагаме лютеница. Честно казвам, аз не съм майстор на пицата, защото не знам почти как се прави. За първи път я правя пица. Но съм гледал как се прави италианска пица и затова казвам, взехме на повечето работи са италиански. Още малко слагаме. Колкото знае, пиците изглеждат цяло червени, но аз няма да ги правя така, защото не умея. Намазвам се хубаво краищата, за да не са сухи. Поне аз така знае, поне така си мисля. Още малко лютеничка. Първо слагаме сирене. Така малко от всяка страна, от всякъде да има. Важно е това. Малко повече трябва да сложим. После слагаме лук. За вкус. Не че аз много обичам лук, но вече свикнах. От днеска свикнах. Почваме с пипера после. После с маслинките. Трябва да се сложи повече, за да има от всякъде оттекани маслинки. После с малко кашкавал, предпоследно. Малко нацапах тук. И най-важното е ригана, последно. Ето го, ригана. И така, приключихме с ригана. И пицата е готова. Даже още един честен ще сложа тук, че не съм сложил. Ще изпека и след малко ще ви покажа как е станала.